Здравейте, приятели! Аз съм Иван Занев и ще се видим след малко. Здравейте, приятели! Аз съм Иван Занев от София, България и в момента се намирам в планината Витоша, чието подножие се намира столицата на България, София. Нейният първенец, Черни връх, ето го там, е с височина 2290 метра. България разполага с няколко зимни класни курорта, като Боровец, Пампорово и Банско, в които се провеждат състезания за Световната и Европейската купа. България е кандидатствала няколко пъти за домакинство на зимни олимпийски игри, но най-близо е била до спечелване на домакинството през 1992 година, когато за много малко губи от Албервил, Франция. България разполага и с много морски курорти по бреговете на Черно море, което стои на около 5 часа път с автомобил от столицата, но това ще бъде тема на друг клип. А сега не ни остава нищо друго, освен да се насладим на стартирането по склоновете на Витоша. Благодаря, до скоро!